Здравей! Здрасти! Познаваме като Николай от Gin Monic, но какво работи Ники, когато не е музикант? Ники е корпоративен директор в една фирма за трансформация на бизнес процеси. Нищо общо с музика. Да, ми, освен ако тази диригентската дейност, която изпълнява в офиса, не се счита на някакъв вид музика, да. Как това се пресича с музиката и носи ли нещо положително за теб? Носи ми пари, да, с които си купувам разни музикални глюзоти, да кажем. А добре, защо не успява да се посветиш изцяло на музиката като основно занимание? Ами мисля, че така се стекоха обстоятелствата и мисля, че е било въпрос на желание в някакви такива етапи от живота ми. И другото е, че може би ако имаше някой, който да ме идентифицира като музикален от по-малък и да ме бута в тази посока, щях да се получат нещата в тази посока основно. Но не се случи така, за добро или за лошо, и не съжалявам за това, защото в момента съчетавам добре работата и музиката. Защо според тебе ситуацията на музикалната сцена не дава възможност на изпълнителите спокойно да се занимават само с музика и кои са локалните ограничения, които срещат? Според мен ограниченията са в главата на хората основно. Няма някакви фактори, които да са кой знае колко спиращи по отношение на това един млад човек да се развива музикално. Може би щеше да е от голяма помощ държавата да даваше средства и да инвестира в това в училищата, да има инструменти или някакви по-добри програми за музикално обучение, но на фона на всичко останало от държавата не мисля, че можем да искаме такова нещо. Като цяло наистина хората просто трябва да мислят малко по-свободно и мисля, че локалните ограничения са по-скоро психически, психологични, отколкото някакви икономически, да кажем. Добре, много често един музикант работи с няколко банди, свири с няколко проекта. Това пречи ли да се фокусираш върху единия проект, с който се занимаваш, или по-скоро има някакви положителни страни? Аз мисля, че музикантите са различни. Аз за себе си представям, че не съм пробвал да работя в няколко проекта, но си представям, че ако го правех, щеше да ми е от полза. Защото аз лично се изразявам и се търся и се намирам в различни посоки музикално. И това, което правим с Gin Monic, е достатъчно широко спектърно, за да ми задоволява нуждите, но си представям, че ако имаше други проекти, в които да участвам, ще да е хубаво. А пък, може би има хора, които искат да се концентрират върху една посока и да работят върху нея. И съжалявам, ако не могат. Това е положението. Добре, как ти звучат цените на билетите в България? Има ли някакво раздвижване върху мнението на собствениците и на публиката относно хонорарите? Ами, според мен се вижда в последните години доста движение в правилната посока, която е нагоре. Тоест билетите стават по-скъпи, което значи, че има повече пари за бандите, което значи пък, че ще има повече хора, които би трябвало да са заинтересовани от това да формират банда, да участват на живо някъде, да показват музиката си. Така че според мен вървим в правилната посока и хубавото е, че поне контакта, който аз имам и ние имаме с собственици на заведения, управители и така нататък, показва, че и самите те също се ориентират добре в тая среда. Значи има светлина. Има светлина определено. Дори като ви сравнявам нещата преди колко 4-5 години, имаше може би такива събития с по 2 лева вход, което е малко смешно. В момента за щастие няма такива, даже за 5 лева почти. Да. Мисля, че няма напоследък. Определено няма. Поне да. Мисля, че няма, да. Добре, кажи ми, какво прави един музикант успешен според теб? Какво прави един музикант успешен? Зависи какво значи успех. Според теб, да. Според мен успех за музиканта е като успех за всеки артист. Това е да може да се изрази по начина, по който на него му харесва и се харесва и на останалите, и на хората, на които той иска да се хареса. И това стига да го успее да го постигне. Според мен това би трябвало да го направи успешен. Пък вече тази по меркантилната част или по финансовия успех, според мен, идва много след това. И човек, естествено, трябва да се труди страшно много и да влага всичко от себе си и да се забавлява, според мен. Той ред на мисли, какво ни попречи да изкараме музикант по смислен начин на глобалната сцена? С хит, че е готино, особено алтернативната сцена. Да, не съм сигурен какво, но си представям, че пак са тия локални психически ограничения, които си поставяме сами, и си представяме, че
трябва да се съобразяваме с това, да се харесаме на всички, да вървим по някакви такива оттъпкани сигурни пътеки и мисля, че трябва да рискуваме малко повече, да сме по-креативни и по-иновативни в творческо отношение. Алтернативната сцена още не е развита. Това според тебе вина на медиите, че не обръщат внимание или ние не успяхме да се развием културно като общество? Ох, това какво общество сме, не искам да коментирам изобщо, но не искам да виням медиите. Според мен алтернативната сцена за това е алтернативна, за да е малко по-назаден план и по-встрани. Мисля, че в България е може би доста назаден план и доста встрани, но пак трябва да отбележа, че виждам в последно време как се променят нещата. Има все повече млади хора, които започват да слушат такава музика, а не тези гадни комерциални неща, които бяха много по-популярни и продължават да бъдат по-популярни от алтернативната музика и до ден днешен. И така ще бъде и занапред. И затова, според мен, алтернативната сцена е хубаво да си остане алтернативна, а не да е масова. Кажи ми тогава, какво е бъдещето пред нас? Ще се счупи ли стигмата за тая градска легенда, че музикант къща не храни? Ами, според мен тя в момента се счупила. Има хиляди хора, според мен, в България, които изкарват добри пари с музика. Но и това само от музика или? Ами не, според мен само от музика, да. Има супер много хора, които си седат вкъщи обаче и правят разни семпли, да речем, или работят за някого, който е на запад, дистанционно. Има и много групи, които изкарват пари някакви, но това, което аз виждам е, че сцената продължава да се развива, хората продължават да дават повече и повече пари за такъв вид удоволствие и музика, което означава, че тези хиляди хора в момента стават повече и повече и повече, така че добре, музикант да. Къща не храни, според мен е глупаво. И последно, кажи ми какво искаш да се промени в музикалната сцена в следващите 5 години? Ох, искам да мислим по-разчупено, искам да има идеи, които да са по-криви някакси, по-оригинални. И искам хората да престанат да се съобразяват с нещата около тях и с средата и с ограниченията. Искам да се фокусираме върху това какво можем да направим, което да е интересно и интригуващо за всички. И искам да се забавляват всички, искам да са приятели, искам да има любов, и искам да сме здрави. И искам да има такива парчета, такива продукти на българския пазар, които да са сравними с това, което се случва на Запад и да можем да пробием най-накрая. И мисля, че пътя неизбежно ни води натам. Дано си прав. Добре, благодарим ти много, че беше при нас. Мерси аз.